Тези двамата до мен от най-симпатичния модул в Америка биха им казвали cool guys. Готините момчета. Първият от тях Петър Димитров, втория Любо Изов. Очаквам от вас не само да бъде интересно, но и да бъде полезно. Пепи, урока по география започва. Ние сме седнали на чиновете и сме се вторачили в даскава. И тръгваме към Нов Южен Уелс, Австралия, където започва първия кръг от Националната професионална лига и директно отивам към матча на шампионите от 2015 година, Блектаун Сити. Предишния път се обърках с Бризбен и Виктория. Извинявам ти си на тебе и на зрителите. Простено да ти е. Да. Блектаун Сити играят с Сидни Юнайтед. Повторям, че Блектаун Сити бяха шампиони миналата година. Така наречените демони от Блектаун Сити, от града на 7-те хълма. И аз предлагам над 3,5 гола за 2015 в FBet. Доста често правят голови мачове тези два отбора, като редуват... Пепи, какво ще кажеш да казвам зрителите, че ако изиграят твоите мачове с едно стъпало по-ниско... Значи, мои приятели и познати ми звънат и казват, че са ми хванали златната жилка, така да се каже. Да. Играят и това, което казвам. И след това с една надолу степен. И аз съм ти е хванал. Което също, винаги съм казал, че играчите в FBet и въобще в тото игрите са комбинативни хора. И така, матча на демоните предлагам над 3 гола и половина за 2015. Между другото, в този отбор са играли две страхотно велики личности. Да. На английския футбол, в Блектаун Сити. Не, ще ми кажеш нещо, което не знам явно. Кевин Киган. И? Могъщия Мишок. Другия, предполагам, че го знаеш. Да, Боби Чартън. Боби Чартън, браво, Жаки. Да. Последният матч между двата отбора завърши 1-0 и затова отивам... Обичам да ми казват браво. Да, отивам че този матч, в който ще има над 3 гола и половина, защото просто редуват. Следващия матч, оттам пресичаме Тихия океан, отиваме в Чили. Само, че без история, само матч. Добре, матча Аудакс Италиано с Кобресал. Защото ако почнеш за италиано да говориш, сигурно няма. Там сигурно ще има някакви имигранти, които са дошли, същите, шапкарите. Играят с миньорите от Кобресал. Кобресал, само да допълня, че в сряда играха, загубиха пореден матч в Копа Либертадорес с Санта Фе. За този матч отново предлагам над 3 гола и половина. Настъпваш ме по мазола. Ми съжалявам, но загубиха 1-2. Това с това един, всъщност, беше мазолчето, дето ми го настъпиха. С това един до един. Просто те явно даваха Копа Либертадорес, го даваха на късо вече там. За този матч предлагам отново над 3 гола и половина. В FBet е 2,55. Последните им 12 мача, само 2 мача са завършили с 3 гола. Всичко друго е над 3 гола. А ще се появи ли в твоята селекция Шът Дзън Шуан? Естествено. Всички треперехме в миналия кръг, когато Ясен с човек повече не можа да изравни последните 15 минути, за 0-1 загуби. Но, тъй като много добре познавам Ясен Петров като менталитет футболен, като треньор, и за него важи правилото страх лозе пази, съм убеден, че в второ поредно домакинство няма да загуби. И за този матч предлагам Хикс. С Ханжо Лючан. Чиз Хикс на 3,25 в FBet. И четвъртия ми матч, който предлагам, е в Швейцария, в Чалендж лигата, където два отбора, които са и съседи като градове, и съседи в класирането, Арао и Волен, за който матч предлагам крайни изход Хикс и над гол и половина за 5,50. Основанията ми, казах вече, че са средата на класирането. Последните им 4 мача са завършвали на равен, като само последния 0-0, всичко друго е голово равенство. Значи логиката е обикновено, че свършва всяка серия има край. Но мисля, че няма да е в този матч. Няма да е в този матч края на тази серия и затова предлагам Хикс и над гол и половина за 5,50. В общи линии това ми е прогнозата. Тези 4 мача. Общия коефициент отива към 100 и отиваме към Любчо Ризов, където чакаме... Любчо Ризов. Изов, да. Ризов ли казах аз? Съжалявам. Добре. Ще ти купа Риза. Да. Очаквах от тебе отношение, защото знам, че Значи да се намеси само за мача в Швейцария, защото аз гледах статистиката на мача между Арао и Волен. Последните им 3 мача са неизменно завършили при Хикс. Така че дали ще е нулево равенство или с над гол и половина, според мен е един залог, който може да си играе на сингъл. Между другото, за мен това е топ прогнозата за големите играчи за седмицата. Защото тя е много добре изчислена. Значи при всички положения ще има повече от гол и половина, това е ясно. Въпросът е да завърши Хикс. И повдигаш от 3, примерно коефициент, го правиш 5,50. Това е за мен от гледна точка на стратегия, логика
е изключително прогноза. Например, от 2 на 2 нагоре е 7,50, но няма смисъл. Дано излезе. Дано да излезе. И сега вече сме плуваме във водите на Любо. Нали знаеш, че се помни само последния. Другите, какво сме казали, нали, все може да го замъглим, ако някъде много избягат нещата. При тебе винаги остава горчивия вкус. Като това, че Шарлот не можаха да вкарат 2 точки повече. 2 точки повече. Да. След като водеха с 15, с 16, с 13, с 12, и с 19. Да. В последната част си извадиха по-силните баскетболисти и ги запазиха, тъй като един доста Любо Изов, често неща трябва да ги преценяват. Да, и затова сега мисля като Golden State, които рядко губят тази година. Защото, и аз ако си да се беше реванширам. казал единичка, 1,25, супер. Всички щяхме да казваме Любо най-великия, колко ги познава в NBA. Ти сам каза, че не си коефициенти, не трябва да се гонят. Сега аз съм казал това. Затова днес ще играем баскетбол без хендикап. Първата ми прогноза е от NBA. Вторник вечерта 2 часа. Вашингтон е домакин на Детройт Пистънс. Единицата е 1,80 в FBet. Като това е директен матч за плейофите на изток. 10-я Вашингтон се изправя срещу 9-я Детройт Пистънс. Ама трябва да станат 8. 8 трябва да станат. Има време, има около 15 на 20 мача до края на първенството и преди започването на плейофите. Като Вашингтон играят много добре срещу Детройт, последните 6 мача имат 5 победи срещу тях. Искаш да кажеш, че в този матч загубата дойде от това, че Кемба Уокър са го изкарали накрая. Да, Кемба Уокър, Батум. А сега кои звезди ще решават до края матча? Значи, според мен ключов тук ще е сблъска между гардовете на двата отбора. От една страна за Вашингтон Джон Уол и Брадли Бил, които отбелязват по 38 точки средно на матч, докато за Детройт двата гарда основни са им Колдуел Поуп и Реджи Джаксън, които са с 34 точки средно на матч. И според мен класата лично на Джон Уол ще помогне да надделят Вашингтон в този матч, а и стабилизираха домакинствата си. Последните 7 домакинства имат 6 победи в Вашингтон. Мисля, че доста сериозно този път. Баскетбола този път ще бъде в целта. Футбола обаче, Любо, проблемен е футбола. Баскетбола сме го прели за отличен. Да се надяваме този път с прословутата серия Б ще има успех. Това ми е и основния матч за понеделник. Каляри са домакини на Перуджа. Единицата е на коефициент 1,75 в FBet, като се изправят най-добрият домакин в серия Б с 13 победи от 15 мача и един леко колеблив гост с само 4 победи от 14 в първенството. Тук трябва да изтъкнем също така, че има двама много важни отсъстващи в отбора на Перуджа поради наказание. Гол майстора им Ардемани и друг ключов нападател Молина. И според мен матчът си единица. Да. И последният ти матч? Последният матч започва норвежкото първенство. Да го уважим и него. Да се чува приказката, никога не играе в първи кръг на първенство. Точно пък аз си мисля, че в първия кръг ще има много голове и затова съм избрал Волеренга и Викинг над 3 гола и половина. Интересна истината, Волеренга са в Кървачи, така че има някаква логика. Да, и последните 3 мача са 4 на 2, 4 на 3, 5 на 5. Но ако някой матч ще избяга този път, това ще е точно Волеренга Викинг. Може би ще завърши 2 на 1. Обещах да кажа няколко думи за топ прогнозата на Динко Гоцев. KPR Брентфорд, която наистина е супер атрактивна. Единица 2,50. Това са два отбора от Западен Лондон. Много рядко са играли последните 20 години. Имат огромна така, не бих казал вражда, но има неща, за които си заслужава да играят с голяма амбиция. KPR са стабилизирани в момента, върват доста добре, макар и далече от зоната за плейофи. Определено са отбора във форма, под пара, на своя стадион бият доста често в последно време. Това са неговите аргументи, които аз ги споделям напълно. А сега няма да имам диамантена прогноза, ще имам диамантена колонка. И тя е Челтнам Уокинг, единица за 1,50, Партик Тисел Селтик, двойка за 1,40 и Рапид Виена Адмира Вакер, единица за 1,40, с която хвърлям много яка ръкавица на Захари Неделчев и мисля, че ще го победа с пълно превъзходство. Това бе всичко за днес, приятели. Силно се надявам да затвърдим успешната тенденция. Следете ни във Facebook и YouTube. За финал ще завърша с мисъл, която особено ценя. Не притежаваме нищо материално, всичко ни е дадено назаем от земята. Останете с програмата на телевизия Европа.